Сърцето на България, където утрото ухае на нежност, се ражда една магия – Роза Дамасцена. Тя не е просто цъфти, тя шепне, разказва история с всяко венчелище за любов, за земя, за вечност. Още преди първия лъч да целуне полето, започва тишината на ритуала. Събира се не просто цвят, събира се душа. В дестилерията Тера Роза, розата се превръща в златна капка. Едно етерично масло, извлечено от хиляди цветове, но достатъчно силно, за да докосне сърцето на света. Всяка капка е жива. Тя лекува тревожността, отваря сърцето, връща тишината вътре в нас. Това не е просто аромат, това е състояние, това е изкуство. И точно за това световният лидер в етеричните масла доTERRA избира България. Тук тя създава не една, а 2 дестилерии. Разсъздават се не продукти, а посвещения. Нещо, което остава за вечността. Розата е наш символ. Тя е невидимата ни корона, нашата памет, нашето злато. И когато я вдъхнеш, усещаш, че си част от нещо истинско, нещо красиво и безкрайно. Нашето, българско. Нека се гордеем, нека я пазим, нека я споделим.